САЩ, страна бывшего военно, плавно грозен секс-скандал. Хилари е оскърбена, президента сам признал. Моника го прелъстила, той склонил и съгрешил, а веста с нечиста сила разтръбил Сатанаил. Гръм в конгреса, стрес в щата, Пентагон занемял, а народът новината чул, разбрал, не поруга. И събраха се в момента съдници с горещи щах да обсъдят президента има ли вина и грях. Но въпросът е тълковен, труден, мъчно разрешим, а субектът свръхвърховен дяволски не подсъди. И прочели в книга стара от премъдър богослов, че във всяка изневяра има грях, но и любов. По-нататък ясно казва текстът боговдъхновен. Любовта не се наказва, тя е Божий дар свещен. Дух небесен, сън, видение, радост, слънце, блян, мечта, обич, огън, сласт, горение, шемет, святост, красота. Другото са думи тежки. Камени срещу Христа. Земни глупости човешки, празник черна зависта. И обрекли на забрава прелъстителния факт, те подписали тогава заключителния акт. Президентът да внимава, всичко да му е наред, а кога изневерява, да го прави под секрет. Моите наборли и гласници почнаха един през друг да мрът. Аз светях край скръбните ритовици, аз пощително им спървам път. Онзи ден по-млад от мен замина. Вчера друг изпратихме се с поп. Днес те чакат в моргата два мина. Уморих се да им търся гроб. И макар скаверни белодробни, въпреки сърдечния порок, речи произнася мас над гробни, пиша некролог след некролог. Тичам, бягам, подпомагам скръбните в тежкия им час. В гроб удобен мъртвите полагам, но за своя не помислих аз. Аз съм стар, 80 годишен. Суха пепел от предишна плава. Тръгнал съм към оня свят възвишен. Защо се бавя? Сам не знам. Ах, как искам в тези дни печално от гроба хладен да се прибера. Но пусти грижи погребални, просто нямам време да умра. Селякът. През Сталиново време беше. В един затънтен полски кът в стар селяк вървеше изпрашен неравен път. Повеждаха стада пастири в утрения синкав здрач. Нагоре в Асълтън баира. Настигна го около ездач. Добра ти стига, стари дядо. Къде по този час сега? Сполая на теб, юначе младо. За хляб отивам в града. Как тъй? Нали в теб е хляб? Та той е твоят занаят. Годинката ни беше слаба и взеха всичкото наряд. Младежът дума не продума, като платнище стана блед, качи си и изчезна.